Здравейте! Днес ще ви покажа изумително уникалната вълшебна идея как да си направите стан само с цветни моливи. За целта са ви необходими, разбира се, първо цветните моливи. За да може, след като приключите с такането, да използвате отново цветните си моливи, препоръчвам ви да ги лакирате отпред с безцветен лак. Ето така. Лакирането от една страна ще предпази преждата, особено ако е по-цветна, от изцапване и боядисване, а от друга страна винаги може да го премахнете, като просто подострите моливите от някогашния си стан. Лакирайте 5, 6 или колкото си решите молива. Оставете ги да изсъхнат мъничко и ще ви покажа как да ги превърнете в куки за такане. Другото вълшебно нещо, което ви трябва, са ето тези кукички. Аз съм избрала тези според размера на молива. Но в железариите вие ще намерите по-дебели, по-малки, в зависимост от моливите, които сте си избрали и в зависимост от преждата, която ще използвате. Все пак основата на преждата трябва да може да минава през тази дупчица. Това, което трябва да направим, е много внимателно да навием кукичките в графита на молива. Казвам внимателно и бавно, защото има опасност да разцепим молива. Това е единствената по-трудна част от изработката на стана за такане. Когато си подберете колкото искате на брой моливи, не забравяйте, че ширината на бъдещата ви тъкан зависи от техния брой. Също така, колкото са повече, толкова по-широк, колкото са по-малко, толкова по-тясно. И следващата стъпка е да определим дължината на плетивото си. Ще определя, че ето това нещо ще бъде дължината на нещото, което ще изплета. Няма да може да бъде по-дълго, ще бъде, може би, по-късно. Аз слагам един цвят основа, но разбира се, вие може да сложите различни цветове. Всичко зависи от това какво сте решили да направите и колко пъстро да е то. С тази система може да си изплетете шалове, подложки за сервиране, лента за чело за студените дни, гривна. После, за да не ви се размества основата, е добре да вържете всяка нишка на възел, ето така. Не се притеснявайте от възела, ако се наложи, след това ще го отрежете и пак ще може да си ползвате моливите. И с това вашият стан е вече готов. Остава да си подредите преждата. Съветвам ви да е по-плътна и да комбинирате няколко различни цветни нюанса, които да навиете на клапце. Просто ще ви бъде много по-лесно. Не се притеснявайте да режете преждата, винаги може да я вържете и както при всяко такане, възелът се крие много по-лесно, отколкото при плетенето. Хубаво от време на време да си изравнявате моливите. Както виждате, когато започне самото такане, те се стягат и процесът е много по-лесен. Когато запълним цялата част на моливите, се случва магията. Започваме лека, да изтегляме много внимателно върху конците, които сме завързали отзад за лъкичките. Първата част е изключително бавен и много прецизен процес, защото от дърпане на стегнатата плетка има опасност да изтръгнем целия молив. Така че това го правете много бавно и много внимателно. Ето внимателно изтегляме и тук виждате как кукичката лека по лека се скрива и се отваря място с моливите за нова плетка. Когато изтеглим някъде до половината, продължаваме, като стигнем до края на моливите, отново избутваме и така, докато свършим преждата. Ще видите колко бързо започва да напредва плетката в момента, в който минете първоначалните няколко реда и направо неусетно ще започвате да изтегляте все повече и повече моливите.
Ако искате да направите нещо по-голямо, типа на шал или колан, например, просто премерете дължината или дължината на талията си и действайте смело. Когато свършим определената си дължина, завързваме ето един такъв възел. Най-лесният начин, за да може да затегнем плетката и да не избяга. След което внимателно отново изтегляме молив по молив всичко да премине зад кукичките. Ето какво се получи. Обикновена класическа чергичка. Само че изтъкана с нетрадиционен стан. И на финала идва най-лесната част, в която срязваме тези връзки и ги завързваме една по една, така че да ги запазим и да не се разплетат нишките. Така направената чергичка, така направената тъкан, може да превърнете в диадема за коса, ако е по-дълга. Може да я направите в отново модерните ленти за чело през зимата. Може да си направите гривна или маншети към палто. Най-хубавото е това, че може около нея, ето в тези дупки, които са от първата част, и ето тук тези, може съвсем спокойно да се вкарва кука и да започне плетиво. Изобщо идея не мога да си представя на колко много неща може да се превърне. Като за целта ви трябват само 6 кукички и 6 цветни молива. Ако тази идея ви е харесала, надявам се да я опитате вкъщи и се надявам да сте доволни от това, което направите. И се абонирайте да гледате канал Развихрено, където ви обещавам ще има още много шарени и щури идеи. До скоро!